Бъдещето на автомобилната индустрия е електрическо, а техниците на електрически превозни средства са ключови за това пътищата ни да станат по-екологични. Техникът на електрически превозни средства отговаря за ремонта, обслужването и поддръжката на съвременни електромобили, които преобразяват автомобилния сектор. Техникът на електрически превозни средства извършва цялостно обслужване, от диагностициране и ремонт на батерии до проверка на задвижващата система и зарядната система. Тази работа изисква задълбочени технологични познания и внимание към детайла, тъй като всяка поправка трябва да отговаря на най-високите стандарти за безопасност и качество. Търсенето на техници за електромобили бързо нараства, тъй като все повече хора и компании избират електрически превозни средства. Средната заплата в този сектор варира между 45 и 75 хиляди долара годишно, а разрастващият се пазар на труда осигурява стабилна заетост и възможности за развитие. Изборът на тази професия е инвестиция в бъдещето и възможност за участие в екологичната революция. За да бъдете успешни като техник на електрически превозни средства, са ви необходими тези следни основни умения. Първо, способност за работа с електрически системи и батерии, като това включва диагностицирането и поддръжката на съвременни батерии. Умение за работа с високоволтови системи. Безопасността е от първостепенно значение при работа с електрически задвижващи системи. Познания в компютърната диагностика, като напредналите диагностични инструменти позволяват точна преценка на състоянието на автомобила. Механични умения и прецизност, поддръжката и ремонтът на електрически задвижвания изискват точност и добро техническо познание. Техникът на електрически превозни средства е професия, която съчетава страст към автомобилите с мисията да се запази околната среда. Работата в тази област предоставя възможност за придобиване на професия с бъдеще, която допринася за развитието на екологичния транспорт и намаляването на вредните емисии.